И здравейте на всички, аз съм Ян Василев, тук с мен е Хакан. Здравейте! Както виждате, днес играем една от новите игри на Mineplex, наречена Еволюция. Взето целта в тази игра е първият, който направи 6 кила, печели. Когато направите един кил, вие реално еволюирате до нов моб, и който еволюира до 6-та еволюция, печели играта. Лесно е и забавно. Да, и ако се чудите защо не сме снимали от около 3 седмици, това е защото аз и той бяхме на море, разминахме се и беше ужасно. Затова да ви кажа, сега започваме да снимаме по-често и съм с такъв скин, защото така си избрах. Скоро ще го сложа на предишният ми скин, защото той ми харесва повече. Направих един кил направих. Сега трябва някъде да шифтиш на безопасно място, за да можеш да се добре, да ти сейвне и да еволюираш. Трябва някъде да се скриеш. Не, мен ме убиха когато... За да не те ударят. Между другото, ако те убият и не си нашифтил килът, за да можеш да еволюираш, тогава пак трябва да килнеш някой. И вече съм Блейз. А ти къде си? Айрон Голем, не го прави. Не! Ох, убиха ме! Без малко да еволюирам. Тъп баяк. Аз умрях и сега още съм Айрон Голем. Не знам. Ти като направиш скил, трябва да шифтиш за определено време, за да еволюираш към Блейз. И внимай между другото Блейз, защото поема сериозен демидж от вода. Ами, той е направен от огън. Аз сега се опитвам да убия един крипър. Няма спечела тази игра, то някой вече има 5 кила. Аз шифта. Да. I'm Blaze. Ще стана пак. Още малко. И вече съм паяк. Между другото, ако чуеш, последната форма е чикън. Умрях. И аз умрях. Чак да еволюирам, точно бях на последната чертичка, не знам хора дали го видяхте. Това беше доста интересно. Някакъв е крипър. Да. Много ми харесва тази. Игра свърши. Харесва ми тази игра. Още една игра? Да! Харесвам тази игра, обичам я. Аз събирам да си купя Quick Evolver, защото еволюира по-бързо. Тази игра е доста забавна. Ей, Хакане! Вижте. Да. Гоним гониме те. Тоест аз. И играта започна. Същия мап сме. Ако чуете, има още един друг мап, който е на пустиня. Може да си го питате за себе си. И аз тракам тук двама човека да се изтрепят и единия като умре ще убия другия, защото вече е на low health. Ма не бе, те ако не са скупи на Майнкрафт, които ни гледат, могат да не го пробват. Въпреки, че е възможно дори и Майнкрафт да няма. Добре хора, може ли да пишете в коментарите, пак ви питам, извинете, защо видях един канал, който се казва точно като нас, и е с 2 клипа, има 57 абоната, само защото е снимал на GTI 5. Ето това не го разбирам. Всеки мен стан паяк. Аз съм на 0. Аз съм на първо място в момента. Ако спечелиш, браво на тебе.
Най-вероятно няма. Тук тази игра печели трудно. О, ама ти си печелил, нали? Не. Аз съм играл само няколко пъти. Айде, някой още стана паяк. Мисля, че знам кой. О, супер, стъкнах сярен голем в пажията. Аз нали съм паяк. Аре, как ме убиха, тък му щях да еволюирам. Моля ви се, хора. Къде съм? О, ето. Аз сега трябва да бягам, без малко. Значи, ако някой тръгне те бие, докато еволюираш, бяга за живота си. Аз пък оставам. Добре, някакъв факт ме гони. Не. Без малко. Без малко. Но ми харесва паяка, той ми е много готин. А въпреки че аз не съм стигал до него. Защото опитай да убиваш някой, който еволюира, защото реално докато еволюира някак е по-слаб. Добре, ей сега ставам крипър, всеки момент. Супер, вече съм крипър. Сега, отидох на някакво странно място и трябва да разбера как да изляза. И да, умрях. Аз съм първо ниво. Сега от Iron Golem съм към Blaze. Аз вече съм крипър. Като е волна стана на слайм, като е волна слайм ставам на чикън и като е волна чикън пече играта. Много ми харесва слайма. Той е много готин. Въпреки че не знам какво прави. Чакай, ти крипър ли? Аз съм крипър. Крипърите са много яки. Знам, хвърлят експлодиращ кол. И умрях. Пак някой ще спечели. Някой вече е станал на чикън. Слайм, не го прави. Не, видях чикъна, щях да го убия, ама мен ме уби. Той. И мен ме убиха точно преди да еволюирам. Нищо. Колко стана типа? Около 15 минути. Аз мисля да го спираме, защото трябва да играеме на това. Да снимаме следващия клип. Хайде. Благодаря, че гледахте. Аз бях Акан. Аз бях Ян Василев. Очаквайте ни отново и до скоро!